Без повече малки пространствени функционални стаи, този дом е точно за вас. Аристократичен квартал, висок клас сграда с АК-16, 105 квадратни метра южен хол, 43 квадратни метра мастер бедрум. Добре дошли в мечтания си дом. Домът не започва от вратата. Той започва, когато се почувстваш у дома. Здравейте! Аз съм Ивелин Динев, основател на Кастори. Мястото, където всяка сделка започва с история. Днес ще ви разкажа историята на един дом в аристократичен квартал, който няма нужда от представяне. Добре дошли в Лозенец! – 260 квадратни метра, разположен на третия етаж. Не апартамент, а дом с присъствие. Дом, в който тишината идва сама. И тук размахът не е показност. Той е начин на живот. 105 квадратни метра дневна с южно изложение, хол, кухня и трапезария в едно. Това е мястото, където сутрините започват бавно и вечерите завършат с разговори, които не би искало да приключат. Аристокрацията не е в показността, тя е в пропорциите. Домът е готов за новите собственици още днес. Истината е, че подобен мащаб дава най-ценното – възможността да го превърнете в свой подпис. Първоначално 4-стаен, днес 3-стаен, но направен така, както се правят аристократичните домове. Не с повече врати, а с повече въздух. Кухнята не е просто ъгъл. Тя е сцената, в която семейството се събира. Разполага с хладилник, вградена фурна с котлони, абсорбатор, мивка, както и вградена съдомиална. Имотът разполага още с тоалетна за гости, както и мокро помещение. Малките неща, които правят големия дом лесен за живеене. Родителския мастер бедрум е с феноменалната квадратура от 43 квадратни метра, с западно изложение, което придава мека светлина в края на всеки ден. Самостоятелна голяма баня с тоалетна, вана и трешник, който подрежда ежедневието като ритуал. Детската спалня е 18 квадратни метра, със собствена баня и тоалетна, защото истинският дом мисли за удобството на всички. Жилището има възможност да се отоплява както на ТЕЦ, така и на електричество. Лозенец не е квартал, който се намира, той се избира. Тук улиците са тихи, зеленината е близо, а усещането подредено. На 5 минути пеша е метростанция Джеймс Балчън, а на 15 минути се намират Борисовата градина и Ловния парк. Двата парка се свързват като една зелена линия през столицата. Градът е на една спирка, а въздухът на една разходка. Висок клас сграда въведена в експлоатация с АК-16 през 2003 година. И нещо, което дори за Лозенец е истинска рядкост. Само по 2 апартамента на етаж. Повече лично пространство, повече тишина. Както подобава за един истински аристократичен дом, има опция за подземен гараж, защото истинският лукс е в удобството. Това е дом, който не се купува заради стаите или мебелите, а заради живота, който ще изживееш в него. Аз съм Ивелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека превърнем този адрес във вашата най-красива история.